на днешната дата е роден Тодор Живков, но на днешната дата е роден и сина на Жени Калканджиева. Точно по тази причина ние гостувахме в техния дом и разказвам изключително интересни истории от техния живот. Предлагам ти да видим. Да видим. Страхотен ден, избрах си очи. Като черти е повече на баща си. Като излъчване и определени моменти, прилича на мен. Срамежлив е като баща си. Обаче има така едни моменти, в които като се смее, нещо като послъгва, така има едно хитро поглед, че е такова, като моето. Далеко, нали бокси, има нещо тук, тук се отправят колите, знаеш как се казва бокса? А, бокса, където го правят коли? Да, знаеш какво бокс? Не, какво е? Там е ножкамто ги презарешам и тук е този, където свирка и всички почват вече да карат много бързо. Когато ми го дадаха, като казват, нали, веднага го усещаш, че е твоето, не, въобще не е така. Вече трети, четвърти път, когато го видиш, когато иде баща му, който беше прилично почерпен и го гушва, ето така, той всъщност го взе и когато се разплака. Просто това е нещо, което никога не може да се забравя. Той е по-буен, по-палав, енергичен е. Веднъж падне и си сцепи брадата. И този момент беше доста дълъг. О, Дилзади, слепен ти! Обичам Дилзади! Нагледайте! Не, никой тебе не те гледа. Ей, срамежливец. Нагледайте това, защото си е мой и аз ще ги гледам всеки път. Добре. Аз съм от хората, които много не се пъне да бъда перфектния родител. Защото перфектни родители няма. Ние се учим в движение. Мал, какви родители сме ние, бе? Готини ли сме или сме лоши? Добри! Е, това е, добри. И готини! Добре. Двата имати вече го уча как да ги мести, нали? В смисъл, как да ги подрежа, поне да знае как стоят. Добре, два хода напред. И аз знам два хода напред. Война! Война, ние сме вече във война. Той раздай ли, когато имаше казус между вас? Мисля, че го усети. Децата ги усещат. Аз не усещах. Разбра го, защото беше по-чувствителен и изведнъж започна да плаче за такива дребни неща, за които преди това никога не се е разстройвал. По-скоро се разстройваше много лесно. Задаваше така най-обикновени въпроси от това. Мисля, къде е, защо не сте и така нататък. Обаче не... Мисля, че още беше много малък, за да трябва да му се обяснява цялата ситуация. Бехме английски. Браво! Английски! Английски! Ние от самото начало направихме два пъти или три пъти седмицата заедно. Да. Отиваме някъде в детски кът или излизаме в парка или се разхождаме. Кой каза парк? Аз казах парк. Искам да ходя веднага в парка. Сега вали дъжд и не може. И общо взето, лека по лека, като почнаха да се нарежат нещата, като че ли проблема отмина. Като че ли така, той ги позабрави нещата. В нашия хладилник винаги има домашни ябълки, например. Домашни ябълки, домашни плодове, които ги изпращат мои близки, познати, приятели. Майка ми ходи на село също. Старая се да соковете, които пие, да са от натурални плодове. Да се храниме по-малко пържено и по-малко мазно. Но в крайна сметка, когато детето каже искам пуканки, естествено, че трябва да му изпукаме пуканки, защото той е дете и де-факто това му е вкусно. За мен по-важно е движението, спорта, отколкото от сега да ги ограничаваме и да им налагаме някакви правила на хранене. Ние сме най-обикновени хора, защото нашите проблеми се доближават до масовите проблеми в нашето общество, в нашето време и в нашата държава. И всъщност, понеже повечето така популярни известни личности толкова много крият и държат на репутацията си, толкова много се притесняват, те искат да са перфектни, което не е възможно. Ние сме хора, как да сме перфектни? Ние имаме характери, ние имаме някакво достоинство, някакво самочувствие, нормално е да се караме. За мен няма нищо лошо в това. Стига да... Освен това, той до темперамент. Значи, ако хората са
спокойни, скучни и така нататък. Да, може би и се намерят двама такива, може би живота им тече много гладко и много спокойно. При нас е въпрос на два остри камъка, които трудно мелят. И понеже много неща излязаха наяве, на хората им е любопитно, хората искат да повярват и да видят, че всъщност не само те имат проблеми. И може би до някаква степен това ги успокоява. По принцип е вярно, да. Ударили са го на шосето за Слънчев бряг, но повече подробности не искам да коментирам. Не е виновен той, другия човек е виновен, слава Богу, мога да го кажа с чисто сърце. Така че има такъв инцидент, така е. Въпросът е, че нямам повече подробности, защото не съм присъствала на място. Рождения ден ние доскоро, понеже той беше по-малък и така нямаше приятели, така близки добри приятели, го правихме с наши приятели, така близки роднини, кръстници, кумове. Докато тази година съм решила да направя неговия рожден ден детски рожден ден. Ама наистина целият рожден ден да бъде само с негови приятели, защото той вече има много приятели от детската градина, има тук приятелки. Той по-скоро има повече приятелки, да си призная. Никол, Ели, другата ми Никол и Катрине. Добре, Катрин няма, защото тя те скуба, нали? Нещо те драскаш. И правихме се, и тя ме бутва в колелото трети път. За трети път. Добре. Окей. Okay. И какъв ще станеш, като станеш голям? Какъв? Да. Мисля ли си по този въпрос? Да. Добре, странно. Ай, голям! Чак, герой? Ага. Ама добър или лош герой? Добър. Добър, ти ще добрите, нали? Ага. Спасяваш света. Ага. А някаква професия, нещо, искаш ли полицай, спортист, нещо? Не, чакай, обърках се, искам да съм футболист. Футболист? Как го реши да си футболист, мама? Така искам. Ама добър футболист ли ще си? Да. Ще вкараш много голове? Да. Ще пославаш България, нали да не си някакъв смотан футболист? Ага. Добре. Аз си страхотен ден.